Здравейте хора, най-накрая се чувам в клиповете си. Дано да ви харесат. Малко тихо говоря, защото така. Не искам да викам, че му боли гърлото. Да започвам да ви показвам. Ето го Blue Винак и хостера, Blue е owner-а, Медио още един ордер и аз админа, ето ЛСК, ето owner. Да ви така варповете екип, ето варп екип, ето следът ни, само не скитам нещо. И то съм го бамнал аз лично, защото си преследва много. Идеите леснаха или вънишнаха, не знам. Аз и това е така, ето той е Булдър, аз съм админ. Това е хостера, това е оунера, който ми помогна за звукът. Те другите не ги знам. Warp Enchant. Нещо друго ще правим. Spawn. Spawn. Sell. Хайде да е Warp. Sell. Сам какво да направя? Предлагайте в коментарите какво да правя. Какво? Аз показах миналия клип лаповете, които не говорих, са говоря и не знам какво да правя. Ето има една много яка команда, например от тук до там пише jump и веднага се джампвам до там. Топ. Какво прави топ? Топ. Ето топваме на същото място, където съм топ. Ето сега да си видим командите пред вас. Help. Вие да не кажете, че ползвам cheat. Ето enchant. Help 4. Help 5. 6. Help. Опа. 7. Help 8. Help 9. Ето Builder. Кит, какво дава? Дава ето тези работи. Аз постоянно мога да си ги вземам. Дори и ми се стакват. Това е якото, че ми се стакват. Ето ги. Но склер. Опа. Гледам. Ето това е Warp клип там. Ще има клип, в който ще кажа своите мод. Не като някои други тъпи клипове, където това е това. Ако искаш ток. Това е това, ето ми помогна за това да говоря. Благодарете от мене. Опа, добре, че има така. Баба. Знам, че е кратък клипа, но баба.